Здравейте на всички! Искам само да кажа, че Марио е страхотен човек, страхотен рапър, страхотен талант, за което много се радвам. Аз съм Радиото Турутка, собственика на радиото. Благодаря ви страшно много, наистина, на всички, които подкрепят това момче и лайквайте в YouTube, споделяйте неговите песни, препоръчвайте ги на всички ваши познати и приятели. Марио, пожелавам ти да си все така добър, да правиш благотворителни каузи, да помагаш на децата, които имат нужда с твоите концерти уникални, които ги правиш. Радвам се за тебе и за абсолютно всички, които те подкрепят. Ние сме с теб, Марио. Обичам те. Белек, на работа съм. Някак си покажа лицето, брат, в момента. Но искам да ти кажа, че ти си един от най-добрите човек, които можем да си представим като човек, като български рапър. И момче, мечта си. Постигаш това, което искаш. Правиш това, което искаш. И се бориш до край. Имаш една цел и знай, че имаш приятели, които са до теб, които те обичат и те уважават. И винаги ще бъдем с тебе. Просто ти си уникално момче с цел да постигнеш своята мечта. Бориш се. Това е видимо. Постигаш го. С много труд. Правиш крачка по крачка напред. Което много хора биха го направили с как да ти го кажа, нещо като с пари, за да го постигнат това нещо. Биха подкупили всеки един, за да го постигнат това нещо. А ти го правиш. Просто е така. С хъс, с увереност и с постижение, което ти в момента го правиш, човек. И се издигаш. Мога само да ти пожелая едно. Успех напред. Ние сме с теб, брат. И искам да чуеш и на твоя песен, която много ме вдъхновява. И я слушам постоянно. Съжалявам, че съм така. Работа не ми го позволя. В момента съм набачкани, но това е. Знаеш как е при униформите. Ти, човече. Гордеем се с теб, брат. Марио Люрдунов е най-добрият човек. Апър номер 1. Белега. Продължава същия дух. Много хубаво пишеш. Много ми харесват песните. Номер 1 си. Здравейте, приятели! Ако сте фенове на авторското, ако сте фенове на нещо различно или по-скоро на романтиката, то тогава последвайте Марио Йорданов, Белега от YouTube. Ще кажа, че песента много е хубава и пожелавам ти все така хубави песни да правиш и винаги да си позитивен и винаги да правиш готини песни.